Дефиниция за отдаденост – състояние на ангажираност, което може да бъде постигнато чрез постоянство и любов в изпълнение на конкретна задача. Няма нищо по-лесно от това да изречеш думите. И няма нищо по-трудно от това да ги сбъдваш в живота си ден след ден. Това, което ме кара да се боря за нашия град, е любовта и вярата. Любовта към спорта и вярата в младите хора. Вярвам, че младите хора могат да променят средата, в която живеят, стига да го поискат истински. Йордан Грижов е един от хилядите млади хора, които искат да останат, да живеят, работят и отглеждат децата си в родния Плевен. Отдаден на идеята да променя средата, в която живее, той завършва политология и публична администрация, а в последствие специализира разработване на европейски проекти. Преминава през редица обучения по политическо лидерство и е носител на различни отличия и награди. Той е автор на стратегия за развитие на младите хора в община Плевен и създател на проекти като «Спортсмен», «Младите лидери на Плевен» и «Съветникът». Друг емблематичен проект, в който участва като ментор, е «Бъди активен, от теб зависи промяната», чрез който запознава ученици с механизмите на работа в местния парламент. Той е сочен за двигателят в организирането на много родолюбиви инициативи, като провеждане на уроци по родолюбие в няколко плевенски училища, организиране на чествания по случай 3 март пред панорама Плевенска епопея и изготвяне на видеоклип за освобождението на Плевен. Плевен е град с огромен потенциал, който за съжаление години наред е жертвеник на междуличностни борби и политически интриги. Години наред нашия град е забравен и пренебрегван от централната власт. Ние сме 7-я по големина град с стратегическо значение за развитието на икономиката в България и не заслужаваме отношението, което получаваме. И въпреки всичко знам, че бъдеще има. Затова моята кауза са младите хора. Неговата ангажираност в работата на общински съветник го определя като човек, отдаден на каузата за развитие на младите хора и спорта в града. Йордан Грижов е автор на 2 общински наредби. Първата цели финансово подпомагане на спортните клубове, а втората създава възможност за младите и образовани хора да наемат общинско жилище, което е със значително по-нисък наем. Вносител е на редица предложения, касаещи интересите на младите хора и спортната общественост. Защитава яростно своите убеждения и не се свени да спори с когото и да е, за да докаже своята правота. Организира подписка, с която обединява целия общински съвет, без значение на политическата им окраска, да застанат заедно като институция и да поискат от Министерството на младежта и спорта да обърне внимание на рушащите се спортни бази в града. Подпомага изграждането на 3 площадки за стрит фитнес. Изготвя и печели проекти, свързани с спортните клубове и спортната инфраструктура в града. Участва и подкрепя редица младежки, спортни и благотворителни инициативи, провеждани в Плевен. Моята амбиция е да продължа да работя за младите хора в града. Да се опитвам да правя средата ни по-добра за живеене. Мотивиран съм да помагам на спорта, защото нашите спортни клубове и спортисти заслужават много повече от това, което получават в момента. Важно е как постъпва човек, когато дойде времето да изпълни ангажиментите си. А действието е единствената мяра за отдаденост. Действайте! Има още много работа за вършене и знам, че с общи усилия можем да успеем.